Гернс фром Гринбург Лондон из Гернс Joining от us now with студиото в information about Лондон the се European Paving присъединява Day. към нас. Hello, Радвам се Jens. да ви видя. Welcome, Jens. Здравейте! Какви са последните новини? Good afternoon to you. Здравейте! Акциите в Европа се покачва след два дни на спад, докато инвеститорите претеглят поевтиняването на оценките спрямо тревогите, че трайно високата инфлация ще накара централните банки да останат агресивни по-продължително време. Стокс 600 добави 0,3%, банките са отличници с печалби от 1,6%, докато комуналните услуги се сриват. Основният европейски индекс трудно се възстановява от спада от средата на август заради влошаващата се енергийна криза и забавянето на растежа, съчетани с висока инфлация и агресивни централни банки. Но занижените оценки всъщност накараха някои инвеститори да се върнат отново към акциите. Отиваме и към Съединените щати. Договорите от S&P 500 и Nasdaq 100 се колебаят между незначителни печалби и загуби, след като в сряда основните индекси записаха скромно оживление. Следващият сигнал към финансовите пазари ще дойде от заседанието на ФЕД на 20 и 21 септември, като се надделяват залозите за значително повишение на лихвите. Повечето инвеститори вече очакват увеличение с 75 базисни пункта и виждат вероятност 1:3 Централната банка да избере дори по-голяма стъпка. Петролът се колебае, докато инвеститорите се опитват да преодолеят тревогите, свързани с глобалното търсене, и се опитват да направят оценка на коментарите на САЩ за запълване на стратегическия резерв. Природният газ поскъпна, а инвеститорите правят оценка на европейските стъпки за ограничаване на енергийната криза, като правителствата готвят планове за спиране на електричеството на някои места, за да се избегне пълен срив на системата през зимата. Златото поевтиня. Ето и някои важни събития, които следим през седмицата. Днес Съединените щати излизат докладите за стопанските запаси, продажбите на дребно, първичните искания за помощи при безработица и индустриалното производство. Утре очакваме данните за потребителските цени в еврозоната. Благодаря много, Лиян, за информацията. Информация за търговията на пазарите в Европа.